миналия месец Волго Клуб България има двама нови членове, на които имаме честа тук с Димо да връчим картите малко пред повече хора. Първият е Месру. Сафал, заповядай. Саваро. Ето клубната карта, заверена за тази година. Здрав. Втория е Младен, който наследява клубна кола на Мартин Механджията. Второто, което искаме да ви обявим, както много от вас, предполагам, знаят, много не знаят, но клуба имаше една амбиция да започне реставрация на един автомобил, която малко или много преди 3 години се говори за нея, подготвят се нещата. Колата е Volvo 142 от 73-та година. То беше на клубен член от София, който реши, че нищо няма да прави с него. И в крайна сметка тази кола беше дарена на клуба. Колата вече е с документи на името на Volvo Клуб България. И така, както сме си говорили да започнем реставрация, тази кола в момента вече е във Варна. И ви предлагаме, след нашата тукашна официална част, да речем, нека не прозвучи сексистки, но всички, които имат желание, да заповядат, ще слезем до товарна гара да ви покажем колата, да я видите и да ви обясним какво предстои. А който, примерно, няма желание за това нещо, може да изчака в кръчмата, която, знаете, се намира под мейто. По невръза, да, така или иначе. Това е, което имаме да ви кажа. Айде на снимка, след което към